И здравейте, дами и господа, аз съм Ишума и днеска ще почнем едно оцеляване на Майнкрафт. Да създадем един нов сървър. Така. Difficulty Normal, Cheat. Да ги пуснем за всеки случай. Play. И да започваме. Така. Вижте къде ни спална. Да започнем да чупим това дърво. What? Също така напишете отдолу в коментарите за стримовете. Утре можем да направим един стрим на Майнкрафт, оцеляването в този сервер. Ще направим един стрим, може би, на утре. А сега ще направя един предварителен клип, за да ви покажа оцеляването, естествено. Ай, чупи дървото, е. И направихме си, щупихме достатъчно дърво. Сега да го обработим. Крафтинг тейбъл. Само да се премести фейскама, че... Защо направих два крафтинга? Правим си кирка. Вземем си това. Купичаш. Добре. И тук долу виждам, че има шугър. Ще отидем да го вземем. Ох, прекрасно. Отстрани също има шугър. Така. Трябва да отидем да изкопаем малко кабълстон. Колко? И по-скоро даже тук ще ми бъде и мина нещо такова. Но сега първо да изкопаем кабълстон. Айде. Добре, ето кабълстон. Не. Няма да правиш така. Много ги мразя тия топ пясък. То затова се слиза по-надолу. Кой да го помисли? И така, дами и господа, намерихме някаква малка мина. И чух паяк. Затова си правя и меч. Ето, вие може също да го чуете. Сигурно се е скатал някъде тук. What? Къде си, Тук надолу да няма нещо.
Това, вие чувате ли зомбитата и паяците? И също така ми напишете на какво искате да правя стрим утре. Може би. Хайде, бе. То няма. Всъщност се чуват, но... Явно. Също така да се направим естествено. Явно тук ще живеем. Това ни отсмисля бъдещето. Този фейскам обаче понякога ме дразни. Защото не си виждам инвентара. И така, дами господа, да продължим надолу. Само, че ми е малко страх сега така да копая. Ето, дами господа. Откъде може би са се били чували? Ето, дами господа. Ево ми е муха. Ела ми е муха. Ела ми е муха. Чувам те. Да си взема кола. Айде де. Да, господа. Виждате ли ето тази сянка или по-скоро да кажем глич? Това не знаех, че е крипър. Дами господа, там има още една мина. Ето откъде се чували всички тези глухотевици и маймунджалъци. И така... Така, дами господа, за вас бях Мишума и до скоро.